Хайде да пиеш. Не пипай. Хайде да пиеш тук да види баба как. Чай да видим докъде. Тук се вижда. Ела. Да видим как пие Калинчо с сламка. Чакай сега. Чакай да вземем камерата. То така не се вижда нищо. Браво. Боц. Хайде Калинчо да пие с сламка. Чакай бе. Мушни вътре, мушни. Не стана работата. Мушни вътре. Така. Хайде сега, пий. Хайде, муцкай. Давай. Бе. Ния бъди бе, пличка. Опа. Хайде, ва. Що така направи? Сега трябва да чистим.